Там е 7,50, което също вече при сегашните цени това е кутия цигари. 7,50 на месец, мониторинга е активен. Това ще рече, че аз ще ви обърна след малко и камерата да ви покажа пример, да ви добиете представа. Системата започва да следи работи ли, давам пример с рекордер, работи ли този рекордер, в момента онлайн ли е, камерите, които са свързани към него, дали са с статус OK, работи ли хард диска, какъв му е статуса, т.е. дали само записва, дали е в режим с презапис, т.е. ако се напълни хард диска, да започне да записва върху най-старите съхранени записи и да затвори цикъла. Следи също температура на хард диска. При този план системата има възможност да активираме отчети, които